Какво е България, че кой ли не знае? На здравец и на рози тя охае. В небето чак опират планините, като море са ширни равнините. Земята ражда жито благодатно, най-сладки плодове и грозде ароматно. Най-хубавите песни тук се пеят и гиздави моми, момци, най-кръшни танци тук вият. Уважаеми гости, скъпа публика, мили родители, добре дошли на годишния концерт-спектакъл на фолклорен ансамбъл Дилянка. Предстои ни една много вълнуваща и специална вечер, защото този концерт е посветен на зрелостниците, които израснаха в ансамбъл Дилянка под грижите на техния ръководител и хореограф Мария Кьосева. Репетиция след репетиция, танц след танц, концерт след концерт и така отминават година след година, в които малките танцори порасват и идва момента, когато трябва да напуснат ансамбъла. Щастлив и вълнуващ миг, в който нашите абитюренти поемат по своя път, но и малко тъжен, защото трябва да се разделим с тях на сцената. Те ще бъдат звездите тази вечер в нашия спектакъл. Този концерт се осъществява със съдействието на Община Пловдив, Дирекция култура, отдел непрофесионално творчество и състави. Специален наш гост е госпожа Петя Гогова, заместник-кмет на Община Пловдив. Изказваме най-сърдечни благодарности на кмета на град Пловдив, господин Славчо Атанасов, който въпреки кризата успява да намери начин да подкрепи всички творчески състави. А сега, нека с горещи аплодисменти да дадем началото на тази вечершния концерт с музика и танц в живота.